И здравейте всички, които гледате, аз съм Чоко Бърляка. И това е едно видео, в което казвам от кога ще почвам да качвам и на кои игри. Първо е League of Legends, Minecraft в сървъри и мини игри. И го заявявам от 8.15, 8.1, което ще бъде всеки декември от 29. Това ще се случва всяка година, няма да качвам декември месец, защото са празници доста и рядко ще има тогава клипове. Това видео ще бъде доста кратко, в което обяснявам какво ще играя, кога ще играя и кога ще снимам. И да, това беше. Надявам се видеото да ви беше интересно. Не ви е било интересно. И това беше. Довиждане. Лек ден. Той е вечер. И така, аз бях Чоко Бърляка, вие бяхте моите кошки. Абонирайте се.